Здравейте, казвам се Асен Великов и съм състезател на Левски Лукойл. Също така съм студент във Варненския свободен университет, специално с менеджмент на спорта. Преди две седмици спечелихме Купа България, на шампиони сме на България. Всеки един спортист в крайна сметка играе за да запечели, да вдига купи и да е на първо място. Смятам, че това самата купа за нас е по-скоро удоволствие от добре свършена работа. Самата купа като купа ценно е, приятно е да я вдигнеш, но по-скоро вътрешното удоволствие от това, че си свършил работата си по най-добрия начин и труда, който си положил преди това, реално тази купа ти дава надеждата да продължаваш и вярата, че това е правилният път. Днес сме във Варна, тъй като играем с отбора на Черно море Тича. Радвам се, че имам възможността да дойда във Варна, да изиграем тук един матч, който смятам, че ще е интересен за публиката, тъй като голяма част от нашия отбор също са произлезли от Варненската школа. Срещаме се с млади момчета. Надявам се, че благодарение на Варненския свободен университет за в бъдеще ще развият други мои качества в мен, освен спорта. И се радвам, че имам възможността да се обучавам и да надграждам себе си точно в Варненския свободен университет. И надявам се да ме научат, когато спра с баскетбола, как да мога да използвам по най-добрия начин моя опит от спорта, който имам, да знам как да ръководя в спорта, както може би и отбори, така и спортни съоръжения. Но пак казвам, сигурен съм, че когато спра да играя с баскетбол, ще продължа да занимавам с баскетбол и се радвам, че университетът ще ми даде това обучение и това начало, което ще е след спорта.